Здравейте и добре дошли на поредния ни вебинар от серията Crossroads. Както знаете, нашата конференция Crossroads или Кръстопът се приближава. Октомври месец, 29 и 30, както се казва, така ще мине времето. Така че редовно ви информира за всичко, което се случва около конференцията, други интересни теми, възможности и събития. Както знаете, ние всичко това го правим, за да създадем повече възможности за всеки един от нас, за хората да градят стартъпи, да ги превръщат в еднорози, да ги превръщат в декакорнс, не знам какво е десеторози, и да създават повече възможности за хората около тях, така че това е основното нещо. Затова всеки път ви показваме различни възможности, различни гледни точки, различни неща, в които може да участвате, които могат да ви помогнат, за да постигнете по-бързо това, което правите. От няколко седмици насам казвам, празнуваме 3 години, 3 години откакто казахме искаме да направим това. Събрахме се няколко човека в центъра на София и казахме нека направим една конференция. От тогава натам създавахме събития, през които минаха 6000 души, над 15 държави, от над 15 държави дойдоха посетители, като инвеститори, като предприемачи. Миналата година в НДК имахме от САЩ до Тайван. Мисля, че това горе-долу най-обхваща географския пояс, който ни показва, че от целия свят дойдоха хора. 43 инвестиционни фонда дойдоха да видят какви стартъпи има и защо са полезни. И понякога и аз самия забравям, че напълнихме Националния дворец на културата с предприемачи, което, ако се замислите, не е малко. Тази година сме още по-амбициозни, още не мога да ви задам много тайни от кухнята, но това, което мога да направя е да ви кажа, че ще бъдем европейско събитие. Точно така, от нашата страна вече спираме за тези Юго-Источна Европа, Източна Европа и така нататък. Някой трябва да води лидерството в Европа от гледна точка на стартъпи и иновации, защото това да не е България, и затова ние тази година поканим всички от Европа, от Западна Европа, от Източна Европа, от цяла Европа, дори между другото и от Азия и тези други държави, които виждат полза да са при нас, ги каним заедно с нас да говорят за предприемачество, да говорят за AI, да говорят какво означава това за тях, за индустрията, за бъдещето, дори за образованието. На какво учим децата, ако тяхните когнитивни способности след 3-4-5 години няма да са там и ще ги очакваме под друга форма. Датите са 29 и 30 октомври. Пак казвам, ново позициониране, още по-голяма амбиция и същото страхотно събитие, което ви помага с вдъхновение, с нетворкинг, с знания, умения, с всичко, което ви е необходимо, за да сте успешни. Днес имаме много специален гост, а именно Лора от Google. Предполагам, здравей Лора, не знам ли ме чуваш? Аз те чувам. Значи проблема на специалният ти гост е, че е в такава фаза на сенна хрема и кихам от 3 дни и не съм във форма, но снимката от тук няма нищо общо с реалността. Ще се постараем, нали, много скоро вече нещата да са алайнати. Естествено, много. Лора, аз съм сигурен, че първо се чувствам ти искрено за сенната хрема, тъй като за съжаление и аз последните 7-8 години се здобих с такава. И второ съм сигурен, че Google Cloud Day, който идва съвсем скоро, е възможността хората да те видят точно в тази светлина, която виждаме на снимката. В по-добрата ми светлина, за която се надявам съвсем скоро да ме видят. Аз много ти благодаря за поканата. Тук съм, за да рекламирам Google Cloud Day, защото мисля, че ще бъде много полезен за всички от вашето комюнити. Google Cloud Day ще се случи на 20 май, безплатно, защото винаги получаваме този въпрос. Най-важното, започваме с него, да. Да, безплатно, като този Google Cloud Day ще бъде за трети път в България. Аз имам невероятната възможност да бъда част от организацията за трети път в България, но за първи път ние ще имаме dedicated контент за стартъпи, който dedicated контент ще бъде след обеда. Ще имаме сесия за стартъпи и след това ще имаме success story с вече реализиран стартъп в България. Така че аз съм тук, за да поканя всички вас да се регистрирате безплатно и да се присъедините към Google Cloud Day. Той ще бъде, както вече казах, на 20 май в София Event Center, който се намира в Paradise Center. Вие може да се джойнете още от сутринта, защото ние започваме още от 9 с регистрация, 9:45 има keynote, след което има 3 трака, след keynote се разделяме на 3 трака
Единият ще бъде Vision, който е много бизнес трак насочения, другия трак ще бъде трака насочен към AI решения, където SiteGround ще имат сесия. Не само SiteGround, но ние очакваме и JetBrains да се присъедини там, информационно обслужване също така, и ще имаме и трак, който е Technical Track, в който ще говорим много за security и за друг тип Google решения. Аз лично смятам, че за вашата аудитория най-интересен ще бъде моя трак, който е Разбира се. И най-вече след обяда, когато след обеда, реално след обеда, към 15 часа вече ще има тракове, които са насочени към стартъпите, с Дана Охара, която Дана Охара е лид, Central EMEA лид за стартъпите, която ще говори на тема From MVP to Unicorn, и след което ще имаме success story с успешно, да кажем на български, реализиран стартъп от България. Така че, значи нещо много важно. След 16:30 до 18:30 ще имаме парти в София Event Center, така че ще се радвам всички вие да се регистрирате. Убедена съм, че най-полезната част за всички вас ще бъде комюнити частта, когато вие ще може да видите нашите партньори, ще може да видите Оги, ще може да видите мен, ще може да видите част от Google хората, които работят, Google българите, които работят на нашия пазар, и ще можем да си бъдем полезни един друг. Благодаря ти за подробната информация. Аз мога да потвърдя и даже ние сега ще споделим линк към събитието, как да се регистрират хората. Ще го постим във всичките медии в нюзлетъра. Това, което аз мога да потвърдя и да приканя наистина всеки да се регистрира възможно най-бързо, тъй като и миналата година бяхме. Мисля, че миналата година наистина беше пример за това какво значи да достигнеш лимита на хора в Millennium. Така че... Миналата година не беше правилният пример, защото софтуера се срина и ние имахме проблем с регистрациите на хората, но този софтуер беше външна компания. Тази година имаме софтуер, който е насочен към вече регистриралите се хора и всички, които идват без регистрация. Така че... Добре. Така че... Сигурен си. Като обобщение, ние няма да върнем никого. Просто елате. Добре. Просто елате, добре. И все пак аз лично, може би като живял 12 години в Германия, предпочитам да имам резервация отрано, да съм записан и да се знае, че ме има в списъка. Но съгласно, разбирам те. Наистина съветвам всеки да погледне програмата. Много интересни неща има. Аз също съм гледал какви спикърите. Даже се възхищавам колко бързо сте създали това събитие. Предполагам, че много работа е влязла зад него. Не е много бързо, но окей, добре. В сравнение с други неща, които съм наблюдавал. Сега, нещо, което се чудя, тъй като ти ни разказа какви сесии ще има, разказани кои хора ще идват, поканени, ако някой прави стартъп, явно звучи сякаш следобеда при Лора е правилното място, но и всеки може да дойде още от сутринта, за да види какви теми има. Може ли да ни дадеш съвет за някой, който за първи път идва на Google Cloud Day? Как е най-добрият начин да вземем максимума от това събитие? Какво можем да правим или какво ни съветваш да правим по-рано? Значи най-добрият начин е да дойдете още от времето още от самата сутрин, за да чуете Keynote, защото Keynote е екстракта на нашият основен меседж към клиентите и към цялото комюнити. След което на база сесиите, всеки един от клиентите или там потребителите може да реши къде да отиде. Например, може да слуша една сесия в Vision трака, една сесия в Technical трака, една сесия в AI трака. Може да не слуша нито една сесия, просто да си седи в нетворкинга и да си се наслаждава на мола и да излезе, след което да се присъедини в следобеда. Ще имаме
Като допълнение ще имаме партнер бут. Всеки един от нас ще бъде там. Всеки един от регистриралите се ще може под някаква форма да стигне до нас, така че... Или Това е през теб, страхотно. нали? Най-вече през теб. Така че, Добре. общо взето. Добре, това е Рано или страхотно. късно винаги може някой да стигне до нас. Да, което е и основното, тъй като аз мога да потвърдя от нашата колаборация вече от толкова години, че нали, от всички партньори, с които работим, вие наистина сте едни от тези, които как да кажа, безусловно и безкорисно помагат на всеки един стартъп да се развива, да расте. Да. И... Може да сме малко бавни на моменти, 1, 2, 3 седмици, обаче винаги отговаряме. Нали? Ти го знаеш много добре. Освен това, ти имаш топла връзка с нас. Винаги можеш да звъннеш на мен и да кажеш, тук нещо е затънало, нали... Аз те тормозя редовно и ти благодаря за което, да. Благодаря, че все още ми обръщаш внимание. Може би да те попитам един въпрос, който ние често получаваме на конференцията, тъй като и при нас по време на конференцията това, което се случва е, че има паралелни сесии в 2-3 различни помещения. И от време на време много често ни се случва всъщност, че хора казват, добре, аз исках да видя всичко, ама то как да видя всичко по едно и също време. Как да си изберем на коя сесия да отидем? Имаш ли някакъв съвет? Защото знам, че вие сте ги подготвили много време, избрали сте най-добрите спикъри, най-интересните теми. Предполагам, че всичко е интересно едновременно. Как да си избера на кое да отида? Може да прозвучи малко грубо, при положение, че аз съм оунер на Visionary Track, нали? Според мен най-голямия хаос и най-голямото посещение тази година ще бъде при AI трака. При всички положения. И ако някой от вас има интерес към security solution или към това да чуе сесията на Yettel или да чуе сесията за Google Workspace Transformation, но иска да чуе по това време и AI нещата, ние можем да изпратиме запис от сесиите. Винаги може да направим някаква странична среща с вас, за да можем да ви разкажем. Така че моето послание към всички посетители на Google Day в България е: гледайте програмата, може по всяко време да сменяте, може да си изберете AI сесия, да влезете, да установите, че тя не ви харесва и да влезете в някоя друга, след което да дойдете при оунера на сесията и да кажете: ама на мен това ми е супер интересно, предете ми малко повече инфо. Така че имайте отворен майндсет. Нали? Добра стратегия ни даваш, Лора. Значи стратегията е: намерете правилния човек да ви съпортне в Google. Нали? Имам човек. Това е стратегията. Така че, и колкото, извинявам се за това, което ще кажа, ама Оги има връзка с мен и аз мога винаги да ви съпортна под една или друга форма. Което е страхотно и ти благодарим за всичко, което си направила за нас и за други стартъпи до момента, Лора. Благодаря ти за което. Последен... Да, сигурно. Първо трябва да ги изградиме тия еднорози и десеторози, които казахме, така че работим и действаме здраво. Последен провокативен въпрос. Ако някой все още се чуди, има ли смисъл да дойде на Cloud Day? Какво ще ни кажеш, за да ни убедиш да дойдем на 20? Естествено, че има смисъл. Това е най-голямото IT вендор събитие в България. Ние го правиме за трети път. Нито Microsoft, нито Oracle, нито SAP, нито VMware правят такова събитие в България. Нали? Първо. Инвестираме много в това събитие. Идват повече от 800-900 посетители от enterprise бизнес, от корпоративния бизнес, от education, от правителството и от каквото и да е. И колкото така грубо да ви прозвучи, елате бе хора, поне да чуете кейноута и да пиете едно кафе и да се с нетворкинга. И за партито да останем все пак. Значи за партито, да. Аз следя много активно прогнозата за времето. За сега на 20 прогнозата за времето е доста положителна, така че естествено. Добре. Освен това, стартъпите. Нали, моето усещане, аз работя с
от много дълго време, за съжаление, нали, работи с много enterprise, много закостенели компании, но моето разбиране за стартъпите е, че те са много готини хора и много лежерни хора. Как няма да дойдете за партията поне? Виж, това е Да, точната публика за, а, как да кажа, за networking, за създаване на бъдещи коннекшени, за разбиране по-добре как Google може да ни помага с всичко това. да. Чакаме Добре. ви, така че Супер. сега не мога да се къмитна, че ще ви отговориме в рамките на 3 дни, но в рамките на една седмица, 2, ще ви отговориме, така че винаги има начин. Просто Идеално. трябва да бъдете търпеливи, както Оги е бил, нали, в много... И продължавам да бъда. Продължава да бъде, така че чакаме ви всичките вие. Добре, Лара, супер, благодаря ти. Значи виждаме се на 20, надяваме се да видим възможно най-много от хора от комьюнитито там. Регистрирайте си такова под сурдинка, както се казва на български. Аз ги одобрявам регистрациите, така че в повечето случаи Така ще че всеки е добре дошъл, така да се каже. Добре. Супер, благодаря ти много, Лара. Ние продължаваме с други теми. Мерси, Благодаря ти мерси. и най-късно до другата седмица. Мерси, благодаря много за поканата, така че чакам ви за нови Да. успехи. Благодаря ти, чао.